Кускуса се сварява до готовност в подсолена вода и се отсежда, без да се мие. Главата лук и чесъна се наситняват и се запържат в две супени лъжици от зехтина. Добавя се и доматения концентрат. Наливат се 100 мл вода, готви се около 2 минути и се дърпа от огъня. Овкусява се с сол, черен пипер и захар. Доматената смес се сипва при кускуса заедно с наситнения пресен лук и се разбърква много добре. В тиган с незалепващо покритие се налива останалия зехтин и се загрява на умерен огън. Сипва се кускуса и се готви без да се бърка, докато по краищата не се образува коричка. Обръща се в чиния, нарязва се и се сервира.